За втори път Народно читалище Никола Вапцаров в Тутракан прави конкурс за видеоклип по текст на Никола Вапцаров. Какво ви мотивира да направите този формат конкурсен? На първо място това, че Никола Вапцаров е патрон на нашето читалище. И като второ, миналата година така беше истинския повод, защото отбелязахме 110 години от рождението му и искахме най-накрая да поемем някаква инициатива, която е свързана именно с нашия патрон. До сега не е правено подобно нещо. А да се ориентираме към точно този формат за конкурс ни провокира това, че има в страната много други конкурси, свързани с литературни текстове, с есета, разработки. А ние искахме всъщност да обвържем този за времето си доста по-различен, нестандартен поет с някаква по-модерна форма, която пък от своя страна може би да провокира и по-висок интерес сред децата, учениците и не само естествено. Ние не сме се ограничили само сред младежите като потенциални участници. Но тъй като самото творчество на поета е доста по-нестандартно за времето си, така решихме, че е хубаво да дадем максимално по-широко поле за изява и всеки, който има някакво креативно мислене, който иска по някакъв свой си начин да пресъздаде как той разбира творчеството на Никола Вапцаров, да може да го направи в разнообразна форма. Самата поезия на Никола Вапцаров залага на кинематографичното. Сещам се, че кино, да речем, присъства и в едноименния текст кино, и в друг негов поетичен текст „Един сляп“, така че логично звучи Вапцаров да бъде дописан тъкмо в видеоформат. Именно, точно и за това, но ние не искахме да се спрем само в това да има аудиовизия за това и те не са всъщност подкатегории, но допустимо съдържание в видеоклипа може да бъде освен текст, говор, може да бъде рисуване, може да е наживо, може да е готова снимка, може да е песен, танц, може да са просто кадри, снимки. Всичко, което по някакъв начин способства за това човек да изрази мислите си или собствената интерпретация. Да не затваряме в една конкретна форма и мислим, че сме дали наистина доста голяма свобода на участниците да изразят своето послание, свързано с творчеството на поета. Имате парични награди за класираните на първите 3 места. Самото жури също ще бъде 3-членно. Имате обаче пък и грамоти и малки изненади за всички участници. Какви са те? Аз не бих искала да ги издам, тъй като няма да се изненади, но това, което мога да кажа, че тъй като обявяването на наградите ще е вече в месец декември, естествено ние ще ги обвържем с предстоящите коледни празници, така че ще са в този дух изненадите. Наградите ние сметнахме, че предвид ситуацията в момента е по-добре да са парични. Миналата година като награда бяхме обявили екскурзия до град Банско, където е къщата музей на Никола Вапцаров, но така се случи, че периодично отлагахме изпълнението на наградата и понеже не знаем какво ще се случи тази зима и на пролет, затова решихме така да са в паричен вид този път наградите. Къде ще могат да бъдат видяни от хората, които проявяват интерес и най-добрите видеоформати, създадени по поезията на Вапцаров, участвали в конкурса? Ние със сигурност ще ги публикуваме в нашия Фейсбук профил Читалище Тутракан или на латиница изписано Никола Вапцаров, както и в нашия YouTube канал Читалището си има такъв. Там публикуваме различни неща. Именно там ще бъдат качени най-добрите творби и всеки ще може да се наслади.